обявини, че сме твърде малко, твърде незначителни. Въпреки, че преди това не спираше да говори колко са ценни левскарите, колко е важна публиката на Левски за отбора и така нататък, и каква голяма помощ е оказала. Но в един момент реши, че сме твърде малко и незначителни. Знаете, че множество, мисля, че над 10 фен-клуба из цялата страна го поканиха, като взеха повод от неговите изявления и изказвания, че е готов да се срещне с всеки левскар, да обърне внимание на тревогите, на притесненията на хората. Това се случи след като по същия абсолютно недостоен и демонстративен начин отказа поканата на Националния клуб на привържениците за среща на 1 април. Знаете, на срещата присъстваха тогавашния старши треньор Станимир Стоилов, тогавашния изпълнителен директор Ивайло Ивков и сегашния изпълнителен директор Даниел Боримиров. Мажоритарният акционер тогава и обяви, че след общото събрание, което се състоя на 6 април, е готов да се срещне със всеки. Ами не го прави. Беше поканен официално, както казах, от множество организации, левскарски структури из цялата страна. Той не пожела да им обърне внимание. Както виждате, и днес го няма тук на това свято, свещено, бих казал, място за нас, левскарите. Сами си отговорете на въпроса, защо го прави. На въпрос, свързан с това дали Левски има да се, трябва да се подценява заради условния лиценз и мониторинга, който ще бъде направен и наблюдаван от Българския футболен съюз. Единственият представител в лицето на Даниел Боримиров от ръководството каза, че няма за какво се притеснява. Вие на същото мнение ли сте? Разбира се, че не сме на същото мнение. Разбира се, че се притесняваме. Само за статистиката ще отбележа, че Левски твърде дълго получаваше така наречения условен лиценз или лиценз под условие. Едва в периода на управление на господин Ивков и Станимир Стоилов, Левски получи безусловен лиценз. Ето, че се върнахме отново на старото състояние. И тези условия, аз не знам какви са точно условията, под които е поставен лиценза, но със сигурност ескалират и стават все по-тежки. Така че няма как да нямаме притеснения. Виждате, че никой от ръководството, от новото ръководство, след като беше избрано на общото събрание на акционерите и назначен нов управителен съвет, не излезе нито пред медиите, нито пред нас, привържениците, дори да се представят и да ни обещаят за пореден път нещо, което смятат, че биха могли да изпълнят. Очевидно, вече се измориха дори да обещават. Непрекъснато текат някакви спекулации, някакви празни надежди за нов спонсор, нов инвеститор. Е, сега в момента сме във вихъра на избор на нов треньор, при положение, че имаме треньор, за който те декларират, че застават, че трябва да го подкрепяме. Ние го подкрепяме на стадиона, скандираме му името. В същото време господин мажоритарният акционер обявява, че следващия треньор на Левски ще бъде футболно грамотен човек. Аз лично, ако съм на място на Елин Топозаков, ще го приема като лична обида към това, че текущия или настоящия старши треньор на Левски не е футболно грамотен. Аз поне така го тълкувам. Така гледате невъзможността треньор като Саво Милошевич, който най-спряганото име, да застана начало на Левски? Ами, честно казано, първо не съм компетентен и не мога аз да давам оценка за качествата на който и да било треньор от една страна. От друга страна, твърде много лъжи слушахме и буквално тук на могилката за светло бъдеще и за велики намерения и страхотни така новини, които ни бяха представени. Така че каквото и да бъде обявено, дори официално от клуба, аз лично не мисля, че е нещо, на което може сериозно да се погледне. Има ли вариант, в който организираните фенове и собственика Наско Сираков да седнете на една маса, да се разберете и всички тези неразбори да приключат? Ами, ако има вариант, то разбира се, че има. Както виждате, господин мажоритарният акционер не желая да се среща с нас, така че какво значи има ли вариант? Има вариант, но той не желая да го прави. А вие готови ли сте на такава среща? Ами ние го поканихме на 1 април, той отказа. Сега над 7, 8, 10 фен клуба, не знам колко станаха, има ги в медийното пространство, изтекоха публично тези покани, той отново отказа. Връща някакви несериозни отговори, копи-пейст писма. С това изберете си представители и елате да си запишете час. Сега в крайна сметка Левски не е поликлиника или той не знам дали има медицинско образование или нещо такова, за да си записваме час за преглед ли, за какво при него. В крайна сметка ние искаме проблемите, които очевидно тежат със страшна сила върху нашия клуб, да
да бъдат дискутирани, да бъдат поставени на една широка основа, на широка база, широка представителност. Не по един-двама в кабинета на тайни срещи. Нали? Това е абсолютно недопустимо и въобще не е нещо, което ние бихме приели. Така че... Символично замената сектор Б остават обърнати на обратно. Какво трябва да се промени, за да преустановите това ваше така, начин на протест? Ами трябва да се промени това, всъщност не да се промени, трябва да се изпълнят те обещания, които даде мажоритарния акционер, като получи акциите. Той каза, че ще е последният такъв едноличен собственик на Левски. Управлението ще бъде споделено с всички, които милеят и които могат да помогнат на клуба, каквито сме ние привържени, сме го доказали вече доста добре в годините и то в размери на десетки милиони левове, нали, защото крайна сметка трябва да има някакъв мерител на това с какво може да помогнеш. Ами с това много добре знаете как върват сега обявените от него или първата такава кампания, към която той, за която той лично се обърна към нас за набиране на средства за погасяване на дълговете в НАП. Знаете там какви са резултатите. Не знаем, или поне аз не знам какви са резултатите от кампанията за емитиране на нов пакет от акции. Доколкото ми така спомена, трябваше вече да излезем с някаква официална информация за първия етап от въпросната емисия, как се случили нещата. Имаше такива условия, бяха гласувани на общо събрание на акционерите. Това не се е случило. Най-вероятно сме вече във втория етап от кампанията за придобиване на акции. Ние не знаем нищо. Така че, какво да ви кажа повече, те фактите говорят сами за себе си. Аз не мисля, че е важно толкова нашето мнение. Важни са делата. По делата ще ги познаете и тези дела със сигурност не говорят добре за извършващите ги.